Правилно ли го? Бомбата не е само експлозив, но избухнали няма да остане никой жив. Всички играчки, които са добри, само с молив им трия скицата с гумата от този архив. Цял графити шоп като обера, сам боята на стената няма да мога да побера. В план за драскам тагове на врагове с монтана в длан. Време за графити атака с ОСМ клан. 7-11, бъдете там, 7 години, ОСМ клан, рожден ден, Барзар, довиждане. Довиждане. Ха! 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 Ха!